Vítam slávna Boha. Sviatý Bože, ma v ime Tvojom Isus. Аз приемам Исус Христос за мой спасител и за мой освободител и за мой изцелител. Исус Христос е моят лекар. Господи Исусе, аз ти благодаря, че ти си ме изкупил от смъртта и от греховете, чрез Твоята кръв. Чрез кръвта на Исуса аз съм изкупен от смъртта и от греховете. Благодаря Ти, Господи Исусе, че Ти си ме изкупил от проклятието на закона, като стана проклет за мен на дървения кръст. Аз ти благодаря, че ти ме изкупи от проклятието на закона. Чрез кръвта ти и проклятието е разрушено в моя живот. Наследствено проклятие по бащина линия и по майчина линия е разрушено в името на Исуса. И аз съм свободен от наследствено проклятие в моето семейство. Отричам се от проклятието. Разрушавам проклятието в името на Исуса Христа. Отричам се от клетви в моето семейство и срещу моето семейство. Отричам се от всяка клетва. Отричам се от всяка клетва. Отричам се от чародейства и ги разрушавам. Отричам се от магии и ги разрушавам в името на Исус. Чрез кръвта на Исус да бъдат разрушени в моя живот, в моето семейство. Отричам се от леене на куршуми, от врачки, гледачки, баячки, амулети, хамали, талисмани, жертвоприношения, корбани, ходжи. Отричам се в името на Исус. Отричам се и ме освободи, Господи. Освободи мен и моя дом в името на Исуса от всяко дело на Сатана. Аз се отричам от дявола. Отричам се от всеки завет с дявола. В моя род отричам се и разрушавам заветите с Сатана. В името на Исус да бъдат разрушени тия завети. В името на Исус да бъдат разрушени всички връзки с Сатана, всички вериги на Сатана, да бъдат разрушени в името на Исуса Христа. В името на Исус заповядвам всеки зъл корен в моето тяло да бъде изкоренен, да изсъхне, да се стопи и да не даде плод до века. Всеки зъл корен, всеки корен на болест да бъде изкоренен в името на Исуса. Всеки корен на болест да бъде изкоренен. Тумори да бъдат изкоренени. Тумори да бъдат изкоренени. Тумори да бъдат изкоренени. Тумори да бъдат изкоренени. В името на Исус. Рака да бъде изкоренен. Нека ракът да умре в името на Исус. А хората да живеят. Нека ракът да умре. Хората да живеят. В името на Исус. Заповядвам всеки дух на разрушение вън от мене, вън от моя дом. Дух на разрушение вън от мене, вън от дома ми, вън от тялото ми. Всеки дух, който е дошъл да убива, всеки дух, който е дошъл да разрушава, вън в името на Исус. Разрушавам всеки завет на смърт и разрушение.
Разрушавам всеки завет на провал в името на Исуса Христа от Назарет. Отричам се от болестите. Кажи, Господи Исусе, аз ти благодаря, че ти взе на себе си моите болести на дървения кръст. Ти взе на себе си моите болести, понесе моите немощи и с твоите рани аз съм изцелен. Аз ти благодаря, Господи, и разрушавам всяка болест в себе си и в моя дом в името на Исус. Духове на болести, вън от мене, вън от дома ми, в името на Исус. Полагам ръка на болното място. Господи Исусе, изцели ме, освободи ме от силата на болестта. Аз заповядвам на болестите вън от мен. Заповядвам на злите духове вън от мен. Махнете се от мен и не се връщайте в името на Исуса Христа от Назарет. Боже, освободи ме. Господи Исусе, освободи ме. Господи Исусе, изцели ме. Господи Исусе, дай ни живот. Господи Исусе, освободи ме. Святом, в името на Исус, всяка болест и немощ, излезвам. Всеки дух, който тормози, излезвам. В името на Исуса, вън. Вън, Господ, освобождава сестра. Всички зрители да напуснат в името на Исуса Христа. Благодаря на Святия Дух. И да кажем, Господи Исусе, покрий ни със сияна на кръв. Покрий ни със сияна на кръв. Дух, душа и тяло. И заповядвам на болестите да напуснат. Изпълни ме със Твоят огън, Господи. Огън е на Святия Дух. Огън. Огън, ето Господ освобождава слава на Бога. Огън е на Святия Дух върху тебе. Господ освобождава слава на Бога, слава на Бога, слава на Бога. Нека дигне ръце и каже благодаря ти, Боже. Ще ме изпълни със Твоят огън. Ще ме изпълни със Твоята сила. Хайде, че сте на сила на Бога, пропича през тялото. Благодаря ти, Господи, за освобождението и за изцелението в името на Исуса. Слава на Бога, слава на Бога. Който усеща силата на Бога, ако себе си нека дигне ръка да го видя, ако усещаш, че нещо става с тебе, дигнеш ръка в името на Исус. Приемайте в името на Исуса. Нека да кажем, Боже, аз приемам моето изцеление. Боже, аз приемам моето освобождение, моето чудо, в името на Исус. Приемам от Тебе, Исусе. Господи Исусе, смили се за мен. Господи Исусе, благослови ме. Господи Исусе, благослови ме. В името на Исуса Христа, благодаря Ти, Боже, слава на Бога. Какво става се? Името на Исус, слава, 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 слава. Аз ваши слава, Господи, ти го също много обича. Силата на Бога, всеки един от вас да бъде свободен в името на Исуса Христа. Всеки един от вас да бъде свободен в името на Исуса. Страхът да напусне всички, които имат страх вън от вас, страхът да напусне в името на Исус, депресия да напусне, страх, депресия да напусне, невроза да напусне в името на Исус, отчаяние да напусне в името на Исуса, самоубийство да напусне в името на Исуса. Всяка една вратна тъмнина да бъде разрушена.
Това, което е освобождение, Слава, Започваш да се успокояваш, по-спокойно ли си? Успокой ли си? Този демон излезе. Ради свобода, бидият се и може да бъде слава на Бога. Се така си ти. Добре си, Господи, какво става с тебе? Изведнъж припадна. Лошото става и припадна, Господ да освободи. В името на Исус, сега се помолим за всички. Тук, какво става с сестрата? В името на Исус, благодаря ти, Боже. Ето Господ те освобождава в момента. В името на Исус, бъди свободна. Ти, нечист дух, който си е тормозил с години, излез от нея. Мъчение и тормоз да излезне. Това е тормоза на жена. Нечистите духове идват да тормозят хората, да ги мъчат. Винаги в Библията нечисти духове какво идват да направят? Да тормозят и да мъчат хората. Бъди си, какво? Левкемия в кръвта. Оле, сестра, ела, Господ е изцелява от левкемия. То е прекрасно, бе, това е прекрасно, че Господ е изцелява от левкемия. Нека да не я движат жената, че не му остане. Нека да кажем в името на Исус, връзваме дух на левкемия и смърт и заповядваме вън от нея и всяка клетка на левкемия да умре. В името на Исус, бъди свободна сестра, нека да имаш чисто нова кръв, чисто нова кръв, прелята от вените на Исус. В името на Исус, левкемията, от нея в Ивата на Исуса Христа. Бъди свободна сестра. Бъди свободна. Бъди от нея. Амин. Бъде. Нещо става с тебе. Какво става, сестра? Пиши нещо. Не са нещо. Сила усещаш. Това е силата на живота и възкресението. Исус Христос казва, аз съм възкресението и живота. Кажи, Исус е възкресението и живота. Значи Той идва за да те възкреси и да ти даде живота. Ето виж, като каза възкресението, как потрепери. Защото духът на левкемия е дух на смърт. Обаче духът на възкресение и живот влиза в теб и убива. Убива тази смърт в името на Исус. Амин. Ти няма да умреш, а ще живееш. Амин. За да разказваш делата на Господ. Нека кажем, ти няма да умреш, а ще живееш, за да разказваш делата на Господ. В името на Исус. Може ли вече да станеш с нас? Явно ти не можеш да станеш. Стани. Я ми кажи какво става с теб. Още от самото начало, като започна служението, аз усеща сила. Сила. Нещо ме люлееше пред тялото. А ти имаш ли левкемия? Ами, една бактерия, дето така малко ме повлия на кръвта. Бактерията, злата бактерия да умре в името на Исус. Амин. А ти да живееш. Амин. Благословено да бъде кръвта ти, да имаш живот в името на Исус Христос от Назарет. Ето Исус какво каза на смокиното дърво да съхне. Нека да изсъхне и тая бактерия, да изсъхне и тая лехимия в името на Исуса. Слава на Бога, да ви кажем слава на Девлески. Слава на Девлески. Слава на Бога. Какво му има на очите? Така, нека кажем слава на Бога. Слава на Девлеския. Има ли някой, който в момента да чувства силата на Бога върху себе си? Това е испанка, тя всъщност... А, испаньола, а? И кей е става бъде това? Hecho, me he sanado, Señor, me ha liberado de toda la enfermedad que tenía. ¿Cuándo? El año pasado, ¿qué le oraste? Y al subirme a coche con Dina, no se desapareció el bulto.
¿Cuándo? El año pasado. El año pasado. ¿Pero dónde? En Gandía. En Gandía. ¿Y tú tenías qué? Un bulto muy grande. Aquí en el pecho. En el pecho. Y fui sacada. Digo, noto como que me tiran de ahí con una raíz. Y cuando llego a casa, digo, si no lo tengo. No lo tenía y el médico no se lo explicaba. Dice, ¿dónde está el bulto que tenías? Ha desaparecido, no te lo encontramos. No lo tiene y me dieron el alta. Cristo bendiga, hermana, en el nombre poderoso de Jesús. El poder de Dios está sobre ti, el fuego del Espíritu Santo. Gracias, Padre, que me has sanado, Padre. Te lo pedí con tanta fe, yo misma me oraba, Padre. Y he sido sanada y Pedro también me oró. Él también. Muchas gracias y gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Слава Богу. Много се радвам за такива свидетелства. Слава на Бога. Алелуя. Някой го чувства силата на Бога. Нека да благодарим на Бога, дигайте ръце. Господи, изпълни ме със Святия Дух. Моли се, Господи, изпълни ме със Святия си Дух. В името на Исус. Какво става с Аз бях болна от щитовидните жлези. И през време на молитвата, когато се молихме, и аз се докоснах и тук. И припаднах. Но сега мога да дишам. Тук имах една бучка. Сега тази бучка да няма. Слава на Бога! Алелуя! Няма ли това бучка? Да. А имаше? Колко беше голяма? Ами, гордо, колкото едно ръче. Беше бучка. Да. И ти си докосна? Докосна се и паднах. Ето, виждате ли, не съм я докоснал аз, тя сама се е докоснала с вяра. Божията сила през ръката е минала и изцелила. Слава на Бога. Щитовидните жлези. Забележете нещо интересно тук. Силата на Бога е във вас. Святия Дух е във вас. И какво каза? На болни ще полагат ръце, те ще озамят. Дори ти на себе си можеш да положиш ръце и да бъдеш изцелен. Което тя е направила. Тя си е положила ръка. И в момента, в който се докоснала, паднала, защото силата на Бога влязла като електричество, ние говорим за тази сила, пада на земята, хората казват, що трябва да падат. Не знам, що трябва да падат, обаче е здрава. Слава на Бога. Слава на Бога. Слава на Бога. И ние благодарим. Слава на Тебе. Радвам се за Тебе, сестра. Слава е Девлески, се казва. Глория, адиос. Когато приглъщах, ето тогава нещо мадавеше постоянно. Но сега... Слава на Бога! Слава на Бога! Хайде, добре!